Здравейте хора, нека да научим малко ръст код. Ръст е може би един от езиците, които много ще харесвам да ползвам. И към училище, което се стремя, сигурно доста ще ми хареса, ако ползвам ръст и знам ръст. Е така да направите много лесно нещо в ръст. FN main, след main това и после така това и пишете print ln опа, така той скоби Hello World. Не чак толкова труден. Ето хора, вижте. И... Айде бе. Ето, стана. Ръст е ползван много често за много прецизни работи, ама много. Ето, с него се правят доста често и операционни системи, такива работи. Нека покажа нещо по-яко. F е... ще покажа variable как се прави. И ще изпишем variable main. И след това така. Как се прави това? Е равно на 266. И правите така, хора. Сега пишете println с това скоба тези две чертички и после пишете не знам, нека пише нещо и да кажете как трябва да правите с тези скоби. И напишете името на вашето това, такова и нека го пробваме пак. Ето виж. И най-като при variable са също нормални тексти, че мога да променим и нищо няма стане. То само ще си го направи. Ето хора, вижте. Ако направим и така. Опа. Нека го рънем пак. Ето. Иска да го направим малко по-интересно. Какво ако сложим още едно variable и го кръстим номер 2. Nom 2 е равно на... Добре. Сега само трябва да напиша int и сега нека го добавим nom 2 и сега така. Нека го става. Опа. 2 variables. Колко ще... Аре вим колко ще може да направим. Още един опит. Let nom 2... Опа. 3. Ново е равно на голямо число и ента така, опа, на 3. Да променя експеримент. Не знам дали ще се берат, ако напишем плюс, обаче се заслужава да го пробваме. Какво стана? Let num for error main for I. Какво стана там? Bin playground due to one previous error. Could not compile. Но защо? Преди малко работише, хора. Нека проверя какъв е проблема. Имаме нам 3. Какво махне? Не го. И го ръне отново. Without range of I3. Let num 3 help. Let num 3. Направо да изтрием let num 3. Какво ще стане сега, ако го направим? Бе, много станто нещо, бе. Сега нека пробваме нещо ново. Нека пробваме плюс. Какво ще стане? Чакай, ще махна на кавичките до тук. Ще трябва да направи... Така. Нека пробвам. Няма стане. Очаквана запитая. Това не си може да не бе, хора. Нека пробваме. Expected one of... И тук ли трябва да сложим запитая, Добре. Щом трябва. Нека пак разднем го оставим. Multiple missing formats.
Бим Playground до това превес. Не знам хора. Не съм пробвал да си играя много с ръст. Само тези 2-3 работи мога да правя. И това е горе, тук се поиграва в Rust Playground. Ако искате да го мерите, мога просто в официалния сайт на Rust Programming Language и тук на Rust Playground. Малко си го презумните. И тук спишете кода. И като го ръднете тук. И там той ще го компайлне. И това е много забавно. Сигурно ще запортва и GUI, графични графики ще ползва. И други работи. Аре, чао!